Здравейте на всички, аз съм Херзикс и днес ще играем Skywars С Dronix. с Dronix и да, отдавна не съм цъкал мини игри и ще ми е забавно да си спомня какво е. Особено с Dronix. Да, много че е забавно. Така, къде ще влизаме сега? Аз викам да влезем в... то няма място вече. То няма... Дай горе влезем вляво. в балон. Балон. Горе вляво. Да, балон мапа. Окей. Така, Така. ти си при мене. Къде си? Не, Това че ли си? не. Хора, ако се чудите, що скина ми е на принцеса, Ако се чуете, що моя е някакъв странен. Просто те са от сървъра, така че. тъпия Guildcraft, да, Да. мязам на Така, Iron Match. дървен меч, каменна пръв. Аз съм с Golden... Golden Това Shop. е едно, мисля, че другото е по-добро. Не, еднакви са. Така, съм надолу. Аз вече слязох надолу. Така, сега ще видим кой има в честа ми. В честа ми има пълни глупости. Ама има и лава, така че. Тя Изстрелям. лавата много ни помага, много е бавна. Да. Опа, енчант, значи златни панталони. Много мразя мапа с балоните, брат. И аз... Стоян са бутат сам. Тук е... Внимай! Си бутна. И бутна, да. Аз ще спектейтвам. Да. Спектейта и казвай за Danger. Само да намеря. Така... Така. Оня там Чай, че нещо пак са падна. катери по балона. Така, аз се гледам. Там някакъв си джъмпи по балона. Така. Давай. Сега докато целя в него, ти пекам честа, в който има... Не мога да ти Не кажеш. можеш да ги отвориш. Не мога да ги отворя, да. О, Добре, аз протек. мисля да си сложа What the- стена отзади. Добре. Що му Опа, тренира, бе? много Кой хубаво. кой Има. има? Ами ябълка, дърво също и камък още. Хубаво. Така. Аре, идвай към центъра. Някой гледа ли ме? Не. Така. Ами там има един, ама те... Не мисля, че ще направят нещо. Те се целят Да. двамата. То съм в средата съм. Имам лък. Хубаво, това е много Добре. добре, аз имах изстрелил, ама. Лък. Ето онзи там. Така и него го събуриха. Добре, то сега ще го видим какво правим. То тук си седи просто. Добре, колко останахме? 4? 4, ти срещу още 3. И видяхме някакъв ника тук някъде. Мисля, че те беше хванал на прицел. С кое? С снежна топка или с лък? С лък. Ага. Само, че не... Убиха го Тос. Сега един друг е на мястото му. Скри се. Той не знае, че е там. Кой бе? Един друг. Сега той се качва отгоре. Сега отива назад. Добре, Изен падна. Да, готово. Още 3. Къде е другия сега? Другия. Моля, минавам пръстени. Не съм на гъмътри. Его е. Другия е на един балон. И? Да. Чай ще го... Ще ти спра стрелата. Спрях ти стрелата. Войне на аз наистина ти спрях стрелата. Чай сега и неговата ще спра. Нямам повече стрели. Опа! Аз му влизам вътре в него и той не може да стреля. Дори ще се прави, че нямам стрели. Уоу. Чай бе, аз имам тук много стрели. Ако са плаща и аз. Така как те оцели? То през мен ли му мина? Аз съм само невидим. Аз влезе. Уоу! No scopes.
What? Точно ми лагна. Оу! Печеля! О, win. Добре, хора, една игра от едно. Сега имаме още време. Къде ще Да. влизаме сега? Не знам. Така. What the fuck, някъде. О, аз светвам Среда, ляво, ляво. да, Dragons. Да. Така. Fights. Абе, кито как се взема, бе? Не знам, ама... Има много готини, виж, тук има ченчи. Да, сега ще кажа как се взимат. О, има шоп. Бай, таки. Така, аре, 5 секунди. Шоп 5 лот. секунди. 3, 2. Едно този път ще се опитам да не... Окей, така. Много съм добър, бе. Така, добре. Меч. О, Iron меч, добре. Бе, брат, толкова ми търпелят ръце, че от миналата там да не умра аз. Едва взимам майта меч. Добре, сега виждам някакъв, ама А. не искам да ходя шоп. Къде си? Не знам, отивам към някакъв. Добре, не се това, че... Сега в момента строя. Добре. Добре, аз ще бутна Сейджин. Не, той не стои. Това беше много хубава победа. Да. Аз съм добър на мини игри, ама не винаги ми се получава. Така. Сега не знам какво да направя, защото има двама до мене. Или ако почна да строя към средата, ще ме бутнат. Ами аз Ох, грабвам Така. един. опа. И сега. Оп, тук има някакъв, ама не искам да рискувам. Затова аз отивам към средата. Ага. Паднах по... Не видях дупката. Реля. Хубаво. What? Не го оцелих. Така. Аз отивам за някой. Аз пак съм спектейтър. Сега ще умра. Опа, кто? Умря ли е? Как става? Опа, Не оцелих една дупка. така. Дупка ли не О, оцелих? то си има такова Diamonds. Меч. Не, Diamond брадва. Брадвите са по-слаби от мечовите в 1.8. В 1.9. Той тук прави някакви глупости. Един го елиминирах. Окей, сега се закопавам за малко време. Хубаво. Така. Добре. Трябва да се регенна. Имам 2 златни ябълки, имам лава, айрон. Окей, супер. Така. Добре, сега мисля, че един идва към теб. Ама не съм сигурен дали е към теб. Дай да А шипна. не е към теб. Окей. Имам лъки 24 стрели. И Добре, две аз сега ще спектейт. златни. Окей. Окей. Добре, ти Така. си се заробил някъде. Хелмет имам. По-добре да сложа чейна. Така, готово. Сега ще се откопаш ли? Да. Аре. Има ли някой там? Не мога да видя. Добре, сега излязох. Така. Като гледам наблизо няма. Аре, бе, спринтвай. Така. Ако Аз съм победя два горе, пъти, подред, ще Аз съм стане. горе и тук има някакъв чест. Добре, Странно. изяждам една ябълка, защото съм на много малко живот. Така. И паднах. Хубаво, дай да левкаме. Добре, ай този епизод да го направим 15 минути. Да. Така, добре. Сега къде ще влизам? Не знам. Не, това искам да го скипнеш. What има factions? Ай, Factions. Ай. Средата ляво. Влези? Да. Да, ето. Чай бе. Извинявам. Окей, спадна. Така. Скоро я ще имам.
На. на нещо. Окей. Така. Още сме само трима. Пак факшенс ми звучи много готино. Да. Мисля, че тук ще го резнеш малко. Може би. Ами ще прескоча до когато почнем. Хора, прескочихме миналата част, защото както не сте видели, имаше хакер с тъпия му флай. Аз го репортнах. Написали му името? Да. Той някакво тъпо име. Така. Това че ли се? Ми, не знам. Ето, скачам. Да. Окей, ела до мене, защото нямам блокчета пак. I'm going. Ще фана с върица. Не само съм смял. Хора, сега, видя ли още някой с флай направо? Почвам да рейджвам тук. Така. Вие естествено трябва да го видите. Въдица. Добре, нямам блокове. Това е. Цел на гепа. Ами аз идвам по-близко. Идвам между мъки. Опа, така. Така. Опа. Замок се изърцва тук. Чай, тук аз лутнах ли го? Да, лутнах го. Хуй, имам още 12 блока. О, замок да падна. О, Да. Имаш ли нещо да си скрие случайно? Не. Не, нямам. Пак. Тъпанар. Сега ще ми гледат. Къде си бе, не мога да целя? Искам бих 5 яйца за тебе. Сега е. Шугърки. Хайде да направим фермичка. Да. Почваме. Ой, искам бих 5 яйца за тебе. Карай. Някой идва. Чай, ще го бутна. Къде? Бутай. Къде идва? Свали се ли беше? Свали се! Свали го. Сега ще го бутна. Фак. О, да не падна. Пази малко. Да, е. Чай, че въдицата зимата оцеля аз. Да, аз да строя, бе. What the fuck? What the fuck? Еди коля е. Why? Вай, направо. Добре, тия двата момента ще ги покажа само във видеото и така за много кратко. И заглавието на видеото ще е всички да отидат и да го изядат направо. Какво? Рейджваме. Тук съм готов да чупя сега компа, но... Така. Ами хора, видяхте какво става в Guildcraft. Играйте много е хубаво тук. Пълно с хакери, прекрасно. Да, бе. Сега. Ще прескочим докато не почнем. И хора, продължаваме с Minecraft оцеляването. Точно тъй. Да, Майнкрафт оцеляването. Между другото, ти трябва да правиш серия на Майнкрафт. Брат, имам гащи. Ху. Готов съм за плажа, само че... Ето, и аз съм готов. Даже там. Мога да се изпека тук. Да сложиш чест под блокче. Защо? Защото той да те правил мапа, го е направил. Пак флай. Не, аре бе. Добре, те ще ме достъп, ще вляза аз с хака. Ще толкова? Аз стоя и така. Телепортни са до мене и ми виж тактиката. Аз не съм мъртъв. Ма видя ли го? Да. Той отиде към центъра. Хубаво сега да не взема, ако още веднъж видя хакер, добре, бутнах един. Взимам хака на Дидо, на Зояка. Фак, рейдж. То сме видя бой. Зояка, той много му пищи гласа, е някакъв пискав глас за видеото. Ако още веднъж видя някакъв хакер, взимам хака на Зояка и влизам в сервера и... Вече всички разбраха, че се казва Дидо. Да се ме, Той аз знам ники, ама.
Аз самия не слах какво са направя. Да. Така. Тук... Аре, така. И какво стана сега? Убиха ли го своя? Не знам. Ти умря ли, бе? Да, аз съм върху теб. О. Вече аз съм Защо твой не? ангел, хранител. Хранител. Храниш ли мако? Да. Пък не са го убили. Готов съм да го убия и сега. Да. Тук има доста даймонд. Вземи си една кирка и даймонд. Добре, той не го виждам. Брат, готов съм да го смажа, само да ми дойде и тук в дупката, да не може да лети. Така. Той не знам къде е. Тям се телепортна до си. Телепортни са до него. Добре, тук е някакъв дроп по някакви работи. Другия се стои да чака. Да, идва. Сега е горе. О, боже, Сега се приготвя да слезе и... 1, 2, 3, мътай. Някой го стреля. 1, 2, 3, гадния хак. Kill Aura Fly. И другия хакер са хакер. И двамата ли са хакери? Кой спечели? И никой. Никой. И двамата се самоубиха. И добре на всички, това беше от мен. Мене също. Да. Очаквайте още епизоди. Мисля да продължа тази поредица, защото е забавно, не знам. Но е забавно с тия хакери. Да. И да. Това беше... лайквайте. И са... Да, какво друго е. Това беше от мен, аз бях Херзикс и чао. Ето и аз съм Троник, what the fuck? Дето аз знам кой си.